Старт рекординг. Добър ден на всички. Отново е време за лично и непрофесионално мнение и за фантастика. Моля, вземете си капките, прахчетата, хапчетата, сложете си ваксините и талисманите и амулетите и така нататък, ако ще продължите да гледате и да слушате. Ако не обичате или не можете да фантазирате, то не продължавайте да гледате или да слушате, защото може да се заразите. За всеки случай може да си сложите и маска, и очила, и плавници. Никаква част от тази публикация не бива да се взема на сериозно и да се използва срещу авторите и техните близки и поддръжници. Всичко е направено с образователна, информационна и забавна цел, не пропагандира каквото и да е и не призовава към каквото и да е. Тук няма точно датиране и изобщо няма никаква точност. Век повече или хилядолетия по-малко, тук няма никакво значение. Тук сме над пространството, над времето и над истината. Тук се използва метода на аналогията, на сравняване на изглеждащи подобни предмети и явления и резултатите са неточни и дори подвеждащи. Ако желаете, може да се абонирате за канала и дори да го разпространявате по социалните мрежи. За историята и за науката изобщо трябва да съществуват само фактите. За останалите са определения като велик, предател, юда, зло, лош, добър, гений, малък, голям и така нататък и така нататък. За мен историята е най-тайнствената и най-загадъчната наука, защото дори историците не знаят какво има в нея. Тъй като по въпросите с Бога и с религиите не съм наясно, то и освен това съм материално същество, то моят девиз е In God we trust, вместо класическия In God we trust. И от уважение към себе си говоря в множествено число, разбира се. Приятно и полезно гледане. А сега да наравим клавиатурите и мишките и да поемем в тресавищата на виртуалността и измишлотините. Нищо не плаши душите наши, защото величието и възкресението бродят по нашите земи и мечът е в ръцете ни. Освен това, напоследък стана ясно, че и България може, но не ми стана ясно какво може, от кога го може, защо го може, до кога ще го може и така нататък. Уточнение. Липсата на информация е също полезна информация. Наличието на информация не е задължително наличие на полезна информация, възможно е да е подвеждаща информация. И така, днешната тема е загадъчната голобатска крепост на Дунав в Сърбия. Защо няма подобни крепости между Железни врата и Черно море? Те комшиите имат, а ние що нямаме? И ние искаме. Има ли доказателство за скрита глобална война, глобална катастрофа, глобална манипулация, фалшива история, фалшиво летоброене и така нататък? Естествено, съвсем накратко и част първа. Както винаги ще получите достъп до топ тайна и дори секретна информация, за която никой не подозира както в галактиката, така и в околностите й. Супер топ тайни и никому неизвестни извори и източници, никому нито дума Eyes Only. Тук източваме и претакаме тайна и дори секретна информация. Ще знаем само вие, аз и YouTube. In memoriam nota bene. Милиони тайни и секретни агенти, разузнавачи и контраразузнавачи и така нататък са закинали, за да доставят тази тайна и безценна информация. А именно Wikipedia и Google Maps. Тук има, тук няма, у нас какво има и какво няма, това е въпросът, който ме вълнува. Реките и в частност река Дунав ни доставят вода за пиене, риболов, вода за селското стопанство, търговски и военни пътища, защита от внезапни нападения, вода за промишлени цели, вода за енергетиката и така нататък. Основните въпроси ще ги прочета сега, всъщност след това, а сега ще ви покажа за какво ще си говорим. Ето я Голобатската крепост. Тук има някакви години, вие може да си ги четете, и първо българско царство и второ българско царство, каквито искате царства, си четете, аз в тях не вярвам. Значи ето това е Дунава, а това е крепостта, която според мен въобще не е никаква крепост. Препоръчвам ви статията на сръбски език, значи езиците са 21, не съм ги броил, но като ги поразгледах и видях, че статията на сръбски език е най-така добре илюстрирана и най-интересна и затова ще ползвам картинките от нея. И така, до тук запомняме
воден басейн, т.е. вода и нещо обявено за замък. Обръщам ви вниманието на това нещо. Поенари замък в Румъния. Защо ви обръщам на това нещо? Внимание, виждате тук едно езеро и имаме ето тук едно нещо, Поенари, което е обявено за замък. Изобщо на много места забелязах, че някакви неща, които са обявени за замъци, се намират доста близко до големи водоеми. Сега дали са езера, дали са заливи, дали са някакви разширения на реки или така нататък, за мен е загадка. А тук ще ви обърна внимание и на така наречените римски пътища, които според мен не са никакви римски пътища. И така, да се върнем тук и да започнем да разглеждаме ето тази картинка. Вижда се, че това, поне според мен, аз не съм специалист, е изградено от цивилизация, която е могла да пренася хиляди тонове камъни, да ги обработва, да произвежда, може би, стотици тонове свързващо вещество и да построи това нещо, което обаче според мен е абсолютно непригодно за обитаване от хора. Както виждате, няма казарми, няма складове, няма път до него. Като крепост също според мен няма голяма стойност, защото врагът той може да се качи ето тук. Виждате ли тези хълмове и да започне да обстрелва крепостта. Освен това, ако това нещо е направено за да се стреля с лукове, стрели, копия, катапулти и така нататък, това е напълно безмислено, тъй като обсега на тези оръжия е може би 100 метра, може би на катапултите 200 метра. А и къде ще ги сложите тия катапулти тук? Как ще ги качите по тези баирища горе? Другото нещо, което е страшно интересно, ето този тунел. Този тунел, естествено, не може да се прокопае с голи ръце и с разни клечки. Тук трябва инструменти от стомана. А и самото това съоръжение, наречено крепост, то трябва да се проектира инженерно съгласно определената си цел. Да видим нещо сега, къде се намира тази крепост. Ето е тук. Значи това е река Дунав. Ето я. Тази река Дунав прави едно много странно разширение тук. Сега дали е естествено или изкуствено, за мен това не е ясно. И в края на това разширение се намира тази крепост Голубац. Очевидно е, че тази крепост тя не охранява движението по Дунава, т.е. тя не го блокира, защото в такъв случай щяха да я направят тук, в теснината. И с някакви оръжия щяха да обстрелват корабите, които минават. Можеха да я направят тази крепост ето и тук, на това островче, и тогава щяха да държат под обстрел и двата канала. Можеха да я направят ето тук. Или ето тук Велико Градище. При това тук е по-естествено, тъй като има и хора, които да обслужват крепостта, които да изграждат крепостта и така нататък. Освен това е тук, не е много, ето тук ако я направят, не е много по-широко от това място тук. Освен това тук има още някакъв манастир, а според мен манастирите или обявените за манастири, светилища, църкви и така нататък са били също военни или комуникационни обекти. Тоест не са имали нищо общо с така наречената религия. И така, какво е Голубац? Това е съоръжение за контрол и използване на това разширение на Дунав. Т.е. разширението на Дунав, естествено или изкуствено, има ли нещо общо с този Голубац? Аз общо взето не знам, което ми прави впечатление, че тук няма много населени места. Може би е имало и тук няма много, но са разрушени от нещо си. Например, глобална катастрофа, глобална война и така нататък. Да погледнем още веднъж на Голубац и на района, но от друг поглед, където се вижда по-добре релеф. И пак виждаме, че няма голям смисъл да направят тази крепост тук, освен ако тя е била свързана по някакъв загадъчен начин, ето с това водохранилище. Може да е имал язовирна стена,
която да е прекъсната, или мост. Във всички случаи тук очевидно Дунава е по-тесен и тук ако се направят крепости, те по-твърдо ще регулират движението. Освен това тук са планини, т.е. врага трябва да мине много планини, за да стигне до тези укрепления. Или могат да направят ето тук крепост, или тук крепост. Така или иначе, този водоем тук, ако е естествен, или дори ако е изкуствен, поставя въпроси. Може би на дъното му се крият отговорите на част от тези въпроси. Така или иначе, тази крепост не е железопътен възел, не е пътен възел, сухопътен възел, не е пристанище. И изобщо какво е тя? За мен е загадка. Къде са крепостите между Железни врата и Черно море? Виждате тук Нови Сад, страхотна крепост, Белград крепост, Смедерево крепост, Голубац крепост. Това са само основните, иначе има и други. А от Железната врата надолу, ето след тази условна синя или виолетова линия, вече нямаме никакви крепости на Дунав, с изключение на Видин, където там е доста спорно, що за крепост е това нещо. А тук си имаме населени места, нали? При това имаме и населени места от двете страни на Дунав, имаме и острови, които сега се използват за стопанска дейност и така нататък. И аз си мисля, че ето тук, между Карпатите и Стара планина и между Железни врата и Черно море, е имала една условно наречена държава Хикс и нейната столица Хикс, заедно с още много други градове, укрепени, да ги наречем, са се намирали тук на Дунав или покрай Дунав и са унищожени от нещо. Какво е това нещо? За мен е загадка, но ми се струва, че нещото се е случило в началото на 19 век. И така, какъв е смисъл от този строеж? Къде са пътищата, водещи до този строеж? Ние този строеж, наречен Голубатска крепост, ще го разглеждаме от различни гледни точки и според мен това въобще не е никаква крепост. Освен това, до всяка крепост трябва да водят поне един-два пътя, нещо от този род, от рода на така наречените древноримски пътища, които естествено не са древноримски, но по тези пътища трябва в крепостта да се придвижват хора, стоки, там храни, да се доставя помощ и така нататък, да се евакуира в случай на нужда и така нататък. Какво може да се сложи в тази крепост? Ами ще видим, според мен, че нищо не може да се сложи. Да допуснем, че в тази крепост, някъде си, не знам къде, е имало такива трибушети, като в замъка Кастела. Тези работи, те за да се произвеждат, трябват инструменти от стомана, трябват дъскорезници, но и дори да допуснем, че такива неща е имало, какво могат да направят те? Да хвърлят някакви камъни, десетки килограми на 100-200 метра или нещо подобно, и с каква скорост и какви запалителни течности. За запалителни течности трябва добив на нефт и нефтопродукти, което това е сериозно нещо. И защо такива неща, както ще видим, няма къде да се разположат в крепостта. До крепостта, за да обстрелват крепостта, обаче има къде да се сложат, което някак си обезсмисля тази крепост. Ето това е Багдад, 1258-1306, няма значение, 13-14 век го обсаждали. Да допуснем, че и Голубатската крепост се обсаждали по такъв начин. И какво сега? Пристигат някакви с лъкове и стрели и с някакви метателни машини. Ето тук е една метателна машина, която може би мята на 100, 200, 300 метра. И тези в крепостта и те започват да стрелят с някакви с лъкове стрели, да мятат копия. И колко време ще продължи това нещо? Ами според мен николко време, защото даже никой няма да обсажда тази крепост,
ами ще си разпънат един лагер покрай нея и тези вътре ще се предадат. А това е още веднъж Поенари, който се намира ето тук до това езеро. Да се върнем сега на нашата си крепост. Ето я, гледаме крепостта. Тя не е на господстваща височина. Това, което мен ме притеснява, е ето тези скари тук. Аз си мисля, че тук е имало нещо, което в резултат на прилагането на някакви страшни оръжия просто е разтопено и се е стичало надолу. Сега, дали са унищожили само част от първоначалното съоръжение или цялото и след това са построили това нещо, за мен е пълна загадка, но така или иначе това според мен не е крепост, както сами ще видите след това. И така обръщам вниманието на тези развалини и на тези сякаш стичащи се разтопени скали. При това тук практически нищо не расте. Виждате ли по съседните тези хълмове расте нещо, а тук нищо не расте. И аз предполагам, че има остатъци от някакви страхотни оръжия. Освен това, вижте какви са тези кули. Кулата има един огромен разрез и какво има в този разрез за мен е пълна загадка, но ето от тук разреза се вижда и ако врагът дойде на едни кораби и се амбицира да стреля по крепостта, той ще улучи точно кулата. Освен това, обърнете внимание на тези кули. По тези кули трябва да има десетки отвори, където хора с лукове, стрели, пушки, топове и така нататък да контролират движението. Вместо това, кулите са на практика плътно изидани, т.е. сякаш те са се пазили от някакви облъчвания от определена посока. Ето тук кулата е отворена от към източната страна, отворена, тази най-вероятно отворена от към западната. И защо какво е предназначението на това нещо, няма никакво понятие. Пристан няма. Ето тук може би някаква лодка, ама с някакви лодчици не може да се снабдяват с провизии това нещо, ако е крепост. А и колко души могат да се съберат тази крепост? Десетки, стотина? За колко време? Не ми е ясно. Да продължим. Ето тук ясно се виждат зидарията. Това са хиляди тонове камъни, събрани, пренесени. Ъглите явно са от отработени камъни, обработени камъни. Технология трябва специален разтвор, за да се укрепват тези стени. Горната част е разрушена и това не е било лесно да се разруши. Значи, ако беше нестабилна кулата и горната част беше нестабилна, всичко това щеше да се нацепи, дори да рухне. Тук стената е гладка, тук има прекалено малко бойници, тук пък няма никакви бойници. Изобщо може да е било някакво съоръжение, което след това са маскирали под формата на бутафория, наречена крепост. Ето тук се вижда ясно колко са малки размерите. Т.е. това става за контролна кула, за нещо, но това не е бойна кула. Тук, ако е бойна кула, трябва да се разположат поне 5-6 оръдия. Или катапулти някакви. Видяхте колко място заемат катапултите. Изобщо какво е това нещо, нямам понятие. Тук има нещо като малко заливче, ама тук лодки могат да спрат някакви. Не повече от това, не повече от лодки. Така че това по-скоро е пункт за противовъздушна отбрана или пункт за контролиране на нивото на реката в сантиметри, метри, лакти и така нататък, отколкото да е крепост. Поне аз така си мисля. Ето това тук е интересно. Очевидно тук е имало нещо, което е разрушено. И аз предполагам, че тук върху това нещо е приложено някакво оръжие, което е разтопило всичко, което се е намирало тук. И така, може би е било специална крепост. Каква точно не знам. Ето тук отново се вижда каменната зидария. Има различни видове зидария с различни блокове. Но така и иначе тук е трябвало скелет да се пренасят само за тази кула сигурно стотици тонове камъни. Много интересно ето този отвор.
от какво е получен. А и също тези множество дупки. Те са почти квадратни. Предполагам, че е от обстрел с някакви оръжия. Тоест, може би е била крепост, но не знам за какво. Не е за лъкове и стрели. Ето тук едно изнесено нещо като кула. Най-вероятно е тук имало стени, които са разрушени. При това стените са от към западната част на реката, от към източната, или са напълно разрушени, или не е имало изобщо. Но дори и да е така, тук може да е имало, според мен, най-много 7-8 уредия. А вижте каква площ трябва да се контролира. Какво може да се направи с 7-8 уредия? Ами нищо не може да се направи. Ако изобщо това тук е било крепост, не нещо друго. Така или иначе, разрушенията тук са факт. И не е ясно от какво са направени. Във всеки случай, най-вероятно някакви прогарящи оръжия или взривни. Нямам понятие. Може и това да е новострой. Бутафория. Така. Ето това е снимка от първата половина на 20 век. Гора тук няма. Което е интересно, защо няма. Виждат се разрушенията, вижда се, че няма никакви постройки вътре. Вижда се ето тук нещо като плаж, т.е. врага може с някакви лодки да дойде, да си стовари артилерията и да атакува крепостта, ако изобщо му трябва да я атакува, а може и през нощта или в мъгливо време да си я подмине, защото в тази крепост не може да има гарнизон повече от 100-200 човека. Те няма къде да спят. Тук все пак този наклон не е за палатки. Дори за палатки не става. Не е за казарми. Странна работа. Но може би върху тези целия район са прилагани някакви оръжия, в резултат на което тук няма растителност. А може да е имало и допълнителни съоръжения към крепостта, които са унищожени. И така, това е пътя. Минава през тази врата. Вижда се тази интересна кула. И този стил е интересен, е характерен за доста кули в Сърбия. Направо кулите са П-образни. От едната страна са напълно отворени. Но възниква въпроса как се работи в тези кули при проливен дъжд, при снеговалеж, при замръзване. Т.е. те са може би или някакви неясни за мене съоръжения, или са кули правени за друг климат. Тук ясно се вижда, че врага спокойно може да спре с лодки тук и да тръгне да атакува крепостта и по суша, и по море. Така че доколко това е крепост, за мен не е ясно. А ето тук се вижда един тунел, който е издълбан в скалата и иззидан. Това нещо не може да се направи с кречки, с голи ръце. Тук трябва стомана. Също и тази кула. Аз подозирам, че тези кули са части от промишлена сграда с неизвестно предназначение. Не бих казал, че е атомна електроцентрала, но явно е, че това не са отбранителни кули, нямат бойници, не са защитени от всякъде. Тук трябва да има някаква порта и кулата да е защитена от всякъде. А тя не е защитена. Ето тук ще я обновят и с което ще я превърнат в пълна бутафория. Аз и сега не съм наясно дали ето това тук е истина, но дали да я обновят, отново се вижда колко малко бойници има по кулите. Т.е. за какво са тези кули изобщо? Ще им сложат някакви покриви отгоре, които съвсем ще ги обезмислят. И по тези кули трябва да има или някакви лазерни оръжия, или плазмени оръжия, или някакви много скорострелни оръдия, така че да обстрелват целия Дунав. Но според мен е пълна безмислица. Дори да обновят къде са казармите, къде са складовете, къде са
болници и така нататък. Т.е. нещата, които са характерни за една крепост, която е направена да воюва. Според мен това не е крепост направена да воюва. За какво е направена, не знам. Ето, това тук е ценното, е, че се виждат много ясно тези кули. Колко малко бойници има по тези кули и как ето тук няма никакви казарми, складове и така нататък. Това, което е интересно тук, ето тези дупки, включително и квадратните. Включително и големите и малките, аз предполагам, че това са дупки от оръжие. Т.е. тук наистина се е водила някаква битка, но оръжията са над моята фантазия. Освен това, вижда се, че тези, които ще защитават крепостта от външния враг, те са открити отвътре. Т.е. тук трябва да има поне някакви дъщени коридори, по които да се движат тези, които ще отбраняват. Или тук въобще тези работи тук са, ето вижте, те са надстроени, за да придават вид на крепост, а предназначението може да е било съвсем друго. Може да са били такива гладки горните части. Така или иначе, лично аз не вярвам това да е крепост срещу лъкове, стрели, топове и други такива джунджури. А ето тези тук, прогаряния на скалата, ме карат да мислят, че са прилагани оръжия с неподозирана сила. Ето я крепостта отново. И вижте тук какво огромно свободно пространство. И така, пристига врага, прави тук десант, слага си оръдията и цялата крепост му е като на длан. Така че, за какво е това чудо, нямам никакво понятие. Освен това, врагът може да си сложи оръдията и тук отгоре, от тук в края на краищата и катапулти, може да сложи и тези вътре, няма къде да сложите и катапулти. Тези отвътре могат да разчитат лъкове, стрели, копие, оръдия. Плазмени оръжия, лазерни оръжия. На такова могат да разчитат, ама какви плазмени оръжия по това време. И тук има интересен тунел. Така или иначе, това според мен не е крепост, каквато ни се предлага. Ето тук това нарочно го показвам. Вижте какво голямо свободно пространство за десант. И вижте колко е широк Дунава. И че тук на разстояние 200 метра от тази крепост може да се минава съвсем спокойно. Какво ще направят от тия в крепостта? С какво ще ги замерят? С нищо не могат да ги замерят. Ясно се вижда. Предполагам, че това е част от някакво хидротехническо или промишлено съоръжение, а може би завод, нещо като атомна централа, която е имала нужда от вода. Или пункт за противовъздушна отбрана, която брани водата от ламята. Нали знаете, в приказките ламята изпива водата. И отново се виждат, че кулите и крепостните стени и отново се вижда, че това не е никаква крепост. Никой няма да дойде това да го превземе. Всеки ще го заобиколи, ще сложи един отряд да го охранява, докато тези отвътре се предадат. И това е всичко. Интересно, с какъв разтвор са зидани тези кули. Защото тези кули са тежки. Това е камък. Какъвто и да е този камък, той е тежък. А тези кули са очевидно здраво иззидани и според мен очевидно те са вкопани в тази скала. А за да се вкопае тази кула в тази скала е необходима техника. Техника, каква техника са имали по онова време на измисленото първо българско царство? И според мен е никаква. Ето тук отново се вижда тази кула и тук кула се вижда и тук някакви стени и кой ще се катери тук, на какво ще се закрепи, за да стреля, по кого ще стреля, с какво ще стреля.
пълна загадка. А и това тук според мен са разтопени камъни. И тук, добре де, ето са тези кули са запазени, а ето тези тук стени са отрязани от нещо. Ето ясно се вижда, тези стени са отрязани. Тоест това бутафория ли е, какво ли е, нямам никакво понятие. И тук отново се виждат тези множество квадратни дупки. И ето тук, според мен, следи от неизвестни оръжия. Ето ви го Дунава, сега това тук най-вероятно е ново направено с тия бойници, с тези витрини, за да се гледа реката. Така или иначе, това не е крепост, която да охранява Дунава. Тук се вижда по-отблизо, че няма никакви места, къде да се разположат оръжия. Ето го това пространство, където спокойно неприятеля може да си стовари десант и да атакува крепостта и по суша, а флотилията на неприятеля може да атакува и по вода. И ето тук има нещо, което е срязано. Дали е старо, дали е ново. Във всеки случай е по-старо от ето това тук. Дали е имало тук още нещо? Може да е имало, обаче са го изпарили, разтопили, унищожили. Ето това е Голбатската крепост, но от изток. И тя от тук даже въобще няма никакви оръжия да са насочени към този район. Тя гледа най-вече на запад, към горното течение на Дунав. Сякаш не се страхува от долното течение. Отново я виждаме тук и отново се вижда, че няма места за оръжие, далекобойни оръжия, за оръдия и така нататък. Това тук е интересно. Аз предполагам, че това е остатък от първоначалното съоръжение, което е унищожено и след това е построено ето това нещо с неизвестна за мен цел, но ми прави впечатление колко високи и здрави са стените, което означава, че са здраво вкопани в тази скала. И отново се вижда някакви помещения, трапезари, спални помещения, складове. Колко души могат да се съберат в тези кули? По 10, 20 човека, 30 човека. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кули, по 20 човека, 140 човека. И колко дълго време могат да живеят? Те трябва да получават вода, храна. Трябва някой да идва да ги сменя. Ако изобщо това са кули за военен персонал. Ето тук се вижда част от съоръжението, което е унищожено. Тук зидарията е малко по-различна. Иначе може би имало нещо, което е унищожено и след това са натворили това, което виждаме и което може и да е с друго предназначение. Тоест аз изобщо не знам за какво става дума. Тук има някакви бойници, някаква бутафория, кулите са си отворени, тези квадратните. Тук ясно се вижда, че е имало нещо, но какво е това нещо? Тук обаче се виждат тези противоземетръсни пояси. Предполагам, че е това. Вижда се ширината на вратата и на улицата тук. Изобщо много неща се виждат, но не е ясно, но не се вижда, поне според мен, за какво е служило това нещо. Може би никога няма да разбереме. Тук има нещо. Предполагам, че това нещо тук е на възрастанието на тези разрушения. И какво е това нещо? Може би пристан, но ако е пристан, трябва да има някаква зидария. Ето тук по-ясно се вижда. Може да допуснем, че това е някаква къщичка била, къде и се влиза ето от тук.
Вижда се ясно това пространство, където спокойно може да се стоварят 1000 и повече десантчика. И тук може да има десетки лодки или малки корабчета. А защо да ги стоварват? Защо да стоварват десанта, когато могат да си минат по Дунава и да заобиколят тези крепостни стени? Ето това тук е много интересно. Това тук са фабрично произведени печени тухли. Тоест тази задария, която виждаме, е най-много на 2-3 века. Може би 4, не вярвам да е 4. Както виждате, тухлите са еднакви, равномерно изпечени, което означава развит процес. Дебел слой замазка, което означава, че това свързващо вещество не е изобщо било проблем за тях. Тези стъпала, защо са така проядени, не ми е ясно, не съм бил на място, но това е сравнително ново нещо. Няма нищо общо с първото и второто българско царство. А сега да видим нещо потресаващо. Ето такива били оръдията на крепостта. Добре, според вас какво може да направи това оръдие? Ето то ще стреля ето с такива гюлета. На какво разстояние? С каква скорост? И къде ще му сложат фитила на това нещо? Нали? В това нещо то се прочиствало, слагало му се барут, слагало се гюле, след това от тук отгоре се запалвало фитила и то гръмвало. Според мен това е бутафория. И тук отново се виждат тези фабрично произведени печени тухли. Дори не са се постарали да го направят както трябва това оръдие. Сега това тук цялото ли се е тъпкало с барут, обаче пък тези гюлета ми се виждат малки за тази широка цев. То зависи колко е дебела. Така или иначе трябва да се види на място, но според мен това е бутафория. Освен това, тези синджири, както виждате, те не могат да се отпускат. Това не са ластици или въжета. Това е като гръмне и няколко пъти като гръмне ще изкърти от стената тези неща. Ето погледа към Дунав. Вижда се, че Дунав е широк. И най-важното, ето тук се виждат печените тухли. Печена туха, печена туха, печена туха, тук. Тоест, това са някакви скорошни направени неща. 2-3 века, най-много 4. Интересното е, че може би на отсрещната стена е имало нещо. Може би тук е имало мост. И този мост се охранява от крепости. Нямам понятие. Сега тези неща ги оставяме, които са написани на кирилица и на латиница. И този благородник с тези пера по главата и с този шлем, произведен неизвестно как. Гледаме стената. Камъни виждаме естествени, натрушени. Значи тези да се натрушат, може би е имало взрив или много хора са ударили с някакви стоманени инструменти, чукове, кирки и така нататък. И всичкото това е замазано обилно с свързващо вещество. Сега цемент ли е? Какъв цемент? Те не са могли да правят цемент. Хоросал ли е? Той не се прави лесно. Както виждате, пясъка е доста ситен, т.е. те са пресяли това нещо. А може и бутафория да е. Сега чешмата, явно ново нещо. Ето отново се вижда какво огромно пространство има за десант, който да атакува крепостта.
Освен ако тук е имало също крепостни стени и всичко това е разрушено, изпарено. Нямам понятие как е, но така или иначе това, което виждаме тук, като Голобатска крепост, не е крепост обитавана от хора, може би от роботи някакви. Роботизирани комплекси. Да. Ето я тази кула. Аз си мисля, че тези зъбери отгоре и тази шапчица, тя е бутафория. Истината е, може би, ето тук вляво, само че от тази истина не е останало много. Архивите естествено са почистени. Ето я господстващата височина, от която с оръдие може да се обстрелва тази крепост, ако е крепост изобщо. И прекрасното място за десант от страна на врага. И така, тук може би е имало някакви оръдия, но те не са много. 1, 2, 3, 4, 5, 6, може би 6 оръдия. И това е всичко. Какви оръдия? Очевидно е, че с малък калибър, защото то няма място. Оръдията с голям калибър изискват 10, 15, 20 метра между тях, защото ако стане нещастен случай и се взриви оръдието или боеприпас, ще избие всичките. Изобщо тук е един взрив на едно единствено гюле и всичките загиват. Така че за какво е това нещо, тук за мен е абсолютно неразбираемо. Ето тук е напълно възможно да е имало нещо, което е унищожено, но вижда се, че хората си правят туризъм. Отново се виждат туристи и същото нещо. Кулата, ясно натрушени камъни, за които трябва експлозиви и свързващо вещество, което очевидно е доста здраво. Никакви пукнатини. А може би тази кула или е направена много здраво, на много метри е вкопана в земята и е правилно проектирана, или е някаква бутафория от 19 век. Ето тук това е интересно. Това ми приличат на обгоряли камъни. Разтопени и обгоряли. Ето тук. Тоест тук е приложено някакво въздействие и всичко това е срязано, разтопено, обгорено и тук е срязано, разтопено, обгорено. Това не ни интересува. Това тук е ясно също. Вижда се крепостта и се вижда Дунав. Той започва да се стеснява от тук надолу. И ако някой трябва да спира движението, той е тук на тези хълмове трябва да направи някакви кули с оръдия, където да обстрелва Дунава. Вижда се, че това тук нищо не контролира и не може да живеят хора в него дълго време. А може би тук е имало някакви казарми, не знам. Ето, тук ясно се вижда тази крепост и безсмислието. Значи входа на крепостта, той тук май изкъртен нещо, гледа към врага, който идва и я устрява. Т.е. тези, които са вътре в тази кула, те не могат и да излязат. Защото хора с пушки и даже може би с лукове ще могат да ги обстрелват. Според мен това не е никаква крепост. Ето и отново. Отново ясно се вижда. Ето тук има 1, 2, 3, 4 места, където, да кажем, по двама души, 8 човека може да се редуват и да стрелят. Тук са сложили дървенария някаква, за да прикрият, че е било отворено. Сега дали е било отворено или с някакви оръжия са срязали кулите, не знам. Тук има някакви интересни неща. Може би има някакви тунели в тази скална маса за придвижване между кулите. Не вярвам цялото това нещо отвътре да е кухо и да има казарма. Така или иначе
Въпросите са много, отговорите са, поне аз ги нямам тези отговори. Не става според мен за крепост, поне за използване с известните ми оръжия и тези, които са ни ги дали в историята. Очевидно хора, които правят такива неща, не са могли да построят тази крепост. Това са някакви спомени и съчинения, предполагам. А иначе е красиво, може би си струва да се посети. И така. Добре. Значи разгледахме крепостта, картинките и нищо не ми стана ясно. И така. Ето ви Белград и Белград и след това още на няколко места има до железните врата, има такива крепости. А ето тук няма. Какво му е на Видин, на Лом, на Козлодуй, на Свищов, на Белене, на Русе, особено Русе Георгиево, на Тутракан, на Силистра и така нататък. Защо те нямат такива крепости? И защо Букурещ е дръпнат навътре? Вижте, тук между Букурещ и Дунав има може би 40 км. Защо не са си направили столицата на Дунав? За мен това е много странно. А иначе Белград са си го направили на Дунав. Ето, не им пречи Будапеща и Братислава и Виена. Но тук и София и Букурещ не са на Дунав. Поне да бяха оставили някоя крепост. Те са разрушили всичко. Дори моста на Бяла е разрушен. Половината е изпарен. Основни въпроси. Защо между Железни врата и Черно море няма крепости като Колобатската крепост, нито на българска, нито на румънска територия? Защо между Железни врата и Черно море няма множество римски пътища като в Италия, Франция и така нататък, нито на българска, нито на румънска територия? Въпреки че Балканите са международен кръстопът, ние нали се гордеем с това, че сме страхотен кръстопът между Европа и Азия, между Европа и Мала Азия и няма пътища. Прелитали ли са? Какво ли са правили? Защо в Голобатската крепост няма запазени сгради, множество оръжие, множество монети и предмети на бита, няма запазена настилка? Защо в Голобатската крепост няма казарми, складове, площадки за оръжие? Поне за оръжие да имаше 20 на площадки. Кога, как и защо е построена крепостта, ако е крепост? Значи това, което е в историята, аз не ви го чета, защото аз не го вярвам, пък вие, ако искате, си го четете. Къде са пътищата, по които са докарвали материалите за крепостта? Както видяхте, това са 1000 тонове материали. Материалите са с общо тегло 1000 тонове. С какви превозни средства са докарани? Една каруца може да вози около 500 кг или половин тона. Значи, ако са докарали 1000 тона, 2000 каруци трябва да се докарат. Трябва път за това нещо. Трябва обори за животните. Трябва складове за храна и така нататък. Защо е запазена тази крепост? Значи, крепостите след Железните врата са унищожени. Няма и помен. Аз не вярвам да не е имало крепости между Железните врата и Черно море. Но те са запазени. Те са унищожени. А Голобатската крепост и други крепости на запад от Железните врата са запазени. Какъв е бил обсега на оръжието, разположени в крепостта? Напълно не ми е ясно. Онова топче, което ви го показах, според мен не е оръжие. Когато става дума за стрели, копия, катапулти, трибушети и така нататък, то обсегът им на действие едва ли е повече от 100 метра. Айде за катапулти и трибушети да кажем 200 метра. Може би и 300 метра, въпреки че 300 метра ми се виждат ужасно много. Изобщо за разстояние над 100-200 метра трябват оръдия, лазерни оръжия, плазмени оръжия. Колко души могат да издържат обсада поне един месец тази крепост? Ами според мен не могат. Повече от няколко десетки души
въпреки че това е спорно, тъй като там има проблеми с питейната вода. Дунава не е съвсем за пиене. А зимно време трябва ти дърва за огрев. То няма и комини. Над крепостта има господстващи височини. Имало ли е там укрепление? Аз мисля, че не е имало. Защото там си има растителност, но може и да е имало. До крепостта има място за вражески десант. Кой го охранява от това място? Може да е имало нещо. И използвани ли са оръжия, които са разтопявали каменни стени? Според мен са използвани. Предположение, това е комплекс от сгради с неизвестно промишлено предназначение. Ето Голубатска крепост. Сега на сръбски град означава крепост. Тоест всеки български град на Дунава е бил крепост. Списък на римски пътища, противовъздушна кула. Това е интересно. Не съм го показвал. А според мен не се изтрува да се види. Ето ги. Особено това. Това са противовъздушни кули от Втората световна война. И за мен е част от тези крепости, така наречени, са били такива противовъздушни кули, като те са работили по двойки. Това е едната кула с оръдията, а това е радиолокационната кула. И това е още една кула за оръдия. Какво точно са правили в тези крепости, които ви показвам, аз нямам никаква представа. Но на мен това ми приличат на кули за ПВО. Опити за таен хумор и загадъчна сатира. Сега няма да го чета. Ако ви е интересно и полезно, ако търсите истината за историята, географията и за други науки или науки в кавички, то можете да се абонирате за канала. А можете и да не се абонирате, както желаете. Според мен е правилно да се абонирате, ако сте гледали или имате намерение да гледате. Така или иначе, за сега толкова. До скоро, живот и здраве да е. Стоп рекординг.